Пак, това е втора част на бомбонките Джели Бели. Правим го на две части, защото знам, че обичате да гледате как хората ядат гадни неща и хубави. Така да започваме, ограничението ни този път е 11 минутки. Да. Нещо го правих. Ще изявим по 3 бомбона. По 3 бомбона, защото имаме работа после. И няма да можем. Добре. Сега. Предишния път бяхме равни. Колко? Едно минус едно. Три на три бяхме. Не, едно на едно. Защото едно минус едно. И едно минус едно. Едно. Значи едно остава зелено. Значи спо. Лайм. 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 Ще гледаме колкото по-дълъг да стане клипа. Да, защото после имаме много работа. Да. Айде. Стига си пил, да е. Жаден съм, бе. Ще спреш да си жаден. Типа ще кажеш. Сега едно ти се падне дроп. Дай да покажем. Добре, ти го уяш. Да. Ето това. Ти му... Знам какво да правя. No. Аре, бързо бе, аз лапам. Три и... Не, бави се, защото имаме 11 минути, имам свободни. Иначе трябва по-рано да свършиме. Значи, като изядеме трите бомбона. Плюс едно за мене. Ах! Това! Минус едно за тебе. Какво беше това? Това! Повръщано. О, повръщано! Да, не мисля. А питате, защо танцувам пред камера? Да, не месам. Аре, втори бомбон за мене. Ана на тебе се падне. Мръдлив чорап. Да. Мръдлив чорап да ти спадне, дано. Това е повръщното. Хуличка ли е, хули. Какво е? Няма да помреша какво е. Ама помреши да видиш, аз го казвам. Не знам. Минус ти пишам. Да. Защото не ми хареса. Бе, аз имам още два бомбона ти още един. Давай. Това беше пъпеш. Ти глини. Добре. Ти тръгна, ти да си затвориш устата. Да, верно. Това е? Оранжево, май повръщенята. Аз не ми се пада повръщенята. Това е розово, бе. А, да. На камера ти се вижда оранжево. Това от предишното. Плюс. Какво беше? Ягода. Я. Да, ягода. Или дъвка. Да. То мерише на... Аз си тегля сам. Я тегля. Ей, футър, брат. Да видим какво. Тук има дупка. Ето, това спадна. Жълто. Дай да покажем. Ето това. Падна ми се. Повръщня. Няма къде повръщна. А, не. Мирише ли чорапи или развалено... яйце, защото има отгоре някакво черно. Е хубаво. Бе. И накрая мога последен бомбон. Не, ти имаш още два? Не. Още един. Да, още един. 5 минути ки стана. Да. Ще се обръщаш, бе. Ще го спля много ми е сладък. И на мене. Айде. Иначе хубаво. Аз не го нацелих, чакай. Стой, е така. Не, аз да бръкна, защото... Стига си се обяснява просто ги. Айде, са вземи! Това е на шарки.
Да. Дай бе. На шарки е. Омага. Стой, не го яш. Да покажа на хората. Защото май не вяха от това. Да, ето това е гадното тук. Ще не мога да покажа. Е това тук, къде ми сочи палеца. С шарката дава... Може ли съм да видя нещо? Кое викаш, че е това? Стой. Не ли е това? Е това, е това. Аз да. Казах, аз показах това, после искаш да... Искаш да превъртим? Три. Едно. Две. Три. Давай. А трябва аз да го кажа. Едно. Две. Три. Давай. Аз трябва да го кажа. Аре, бе, по-бързо. Не, не. Едно. Две. Три. Яш. Яш, куче. Плюс. Хубаво е. Значи пак сме се равно точки. Айде още един момент. Е, ще повърна. Извинявай, ама. Ама мен ми стана лошо от предишните. Те с дроп, с супол. Много ме е. Абе. Вижте какво ми се падна. Моето са сивички. Да, да видя кое е. Да, пак същото. Може би. Давай, я ще не се обясня. Ами, що? Трябва да бавим времето на хората. Че я да. Хубаво пак. Там. Трябва ти да ми текиш. Много, защото е много сладко. Не ми понася. И я чето. Залепна! Хайде сега, гледай го. Но ти ако не се напиеш вода, мама... Абе, жален съм. Е, та жена не ми дава да... Братовчетка ми не ми дава да пия вода. Много къде са го чували това? Да, да, но ти се паде повръщане. Аз тук се пия вода. Едно, две, три и... Let's go to the day. Ай, ми се падна повръщане. Значи сме равни. Да свършваме клипа. О, печела, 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 печела. Печела. Това. Минус едно. Тън, тън, тън. И вижте. Само да мръдна тази чашка. Не знам дали се вижда. Най-отдолу. Ето тук, тук са нейните. Не, тук са моите, тук са нейните. Аз я вода с една баси, точка. Баби. С една точка е вода. Това беше от нас. Ако ви е харесало, не забравяйте да ставите хет нагоре. И абонирайте се за повече клипове. Пишете, както казах в предишните ми, предишните ми клипове. Пишете коментари да правя още други такива чаленджи. Може наскоро да направим с братовчетка ми чуви бъни. Нали? Да. И това ще от нас. И чао.